Здравей, Гери! Здрасти, Йо! Направи интервюта с всички колеги, включително и с мен, и сега е твой ред. Ти самата подготви въпросите и не мисля, че ще те изненадам с нещо, но нека започваме. Аз знам, но кажи за нашата аудитория. От колко време си част от екипа на Crazy Kids? Вече почти половин година, дойдох малко след теб. Да, така е. Имаш немалко опит на подобни позиции, била си в различни компании. Какво те накара да направиш този избор? Защо точно Crazy Kids и какво си помисли на първия ден? Избрах Crazy Kids, защото имам любов към модата и детската мода много ме привлича. И всъщност видях потенциал в този бранд. Наистина това е нещо, което ме привлече, потенциал, който може да бъде развит, и като си дойдох на първия си работен ден, реално си помислих, че наистина този потенциал може да бъде реализиран. И имам свобода. Това е нещо, което наистина ме привлече тук. Идеите ми се. След дискусия, естествено, имам свобода на действие за различни кампании. Радваме се, че се чувстваш така. След като стана част от екипа, при нас също обстановката се промени, настроението се преповдигна. Може да кажем, че ти си една фурия. Кое за теб е важно за екипната работа тук в офиса? Като цяло за мен е важна екипната работа. Тук е, може би, най-добрият екип, с който съм работила, поради простата причина, че тук се допълваме. Хората тук допълват силните и слабите си страни и няма егоизъм. За мен е много важно да няма егоизъм в работата и себеизтъкване. И тук това липсва и наистина ме радва, че работя с такива хора. И аз се радвам, че е така и че работим заедно. В този смисъл ти до някъде отговори на въпроса, но все пак ще ти го задам. Какво ти е липсвало до сега, което тук намираш? Липсваха ми няколко неща на предишните работи, в които съм била. Екипната работа е едно от тях. Другото бяха постоянни рестрикции на моите идеи, тъй като аз съм любител на офлайн маркетинга, на герила кампании и на организиране на събития. Това са едни неща, които все още има фирми в България, които не ги уважават. Те са много интересни и винаги привличат голям интерес. Ти до някъде загадна следващия ми въпрос. Аз ги знам! Какво мислиш, че успя да надградиш за краткото време, което си тук, и какво искаш да предстои за напред, да се развивате първо? Надявам се, че за краткото време, в което съм тук, се вижда кампаниите, които правим, че вече са доста по-обмислени, може би. Не, че преди не са били, но сега влагам доста повече енергия и за офлайн кампаниите, и може би за събитието, което организирахме. Crazy Kids предизвика стани пример за детето си. Там наистина хвърлих доста сили и усилия. Обичам благотворителната дейност и се радвам, че тук тя е доста добре приета и е акцент в социалните дейности на Crazy Kids. Социалната дейност много ме радва и много ми допада. Надявам се, че съм успяла да я надградя. Да, и аз мисля, че това наистина е така. Ти си основният двигател в офлайн и онлайн кампаниите, но със сигурност при цялото им подготвяне и организация има редица предизвикателства. Кажи ми нещо, което остава скрито за другите, обаче те прави по-мотивирано да продължаваш. Доста неща остават скрити от останалите, дори и от вас. Най-така нещо, което остава скрито, са часовете, които прекарвам в обмисляне на тези кампании, защото те са само в моята глава, честно казано. И процесът не спира дори когато съм вкъщи. Но
знам, колегите може би не виждат безбройните телефонни разговори, които провеждам, за да стигнем до крайния продукт и до финала на определена кампания. Това е може би нещо, което остава скрито така за колегите от другите звена. А ще ни издадеш ли коя е любимата ти кампания? Много се двумя, защото, честно казано, Back to School кампанията прекарах така доста време в обмисленето и както казах, тук ми се приемат идеите. Не всеки ще приеме да си сложи черна дъска, така като украса, а ние го направихме. И това много ме зарадва, защото всеки ден ние всички виждахме деца, които се радваха на тази черна дъска, пишеха на нея и им беше много интересно. Но наистина, Crazy Kids те предизвиква стани пример за детето си, ми донесе най-голямо удовлетворение, поради проста причина, че успяхме да помогнем на зала Спартак. Засегнахме много сериозни теми, които са наистина социално важни. И това си е кампанията, която за момента ми е най-любима. Да, мога да кажа, че и на мен ми беше много интересна работата по нея. Нека ти задам и така по-личен въпрос. Ти си майка на 2 деца, което те изправя пред различни въпроси и избори всеки ден. Какво мислиш, че е най-важно да предадем на децата си? Постоянство. Постоянство със сигурност и търпение, защото в днешно време всички са изключително нетърпеливи, искат да имат абсолютно всичко днес, сега, на момента, а това в живота не е всеки път възможно и хората трябва да се научат на повече търпение. Да, абсолютно съм съгласна и аз. Ако ти можеш да бъдеш дете, дори само за един ден, какво е първото нещо, което ще направиш? Отивам и се наспивам. Първото нещо, което ще направя, да се наспя. И второто нещо е просто ще станеш да си играя. Това са двете неща, които ще направя, ще се наспиш и да си поиграя. И накрая, за финал, кажи нещо на тези хора, които все още не познават Crazy Kids, защо да ни изберат? Защото предлагаме наистина интересни продукти, правим страхотни кампании, наистина ги измисляме доста успешно и да ни последват в Viber, Facebook, Instagram, TikTok. Не знам, да се сабскрайбнат за нашия имейл. Следете това, което правиме. Колежката Йоана измисля наистина страхотно съдържание. Аз си помагам, когато мога. Благодаря ти много за милите думи и за това интервю. Благодаря и аз и до скоро. До скоро.